Обаче нещо друго любопитно и важно като информация. Отнетите автомобили на пияните и дрогираните шофьори вече се продават на търгове в различни части на страната. Оказва се, че веднъж конфискуван, автомобилът може да бъде закупен обратно от собственика си. Повече обаче ще ни разкаже Елена Танева. Добро утро от мен от Бургас. Намирам се до един от паркингите на МВР, на който са паркирани автомобили, които са конфискувани от служителите на МВР, по различни производства обаче. Тук са автомобилите, които предстоят да бъдат продадени на търг от Националната агенция по приходите. 27 автомобила, бързам да кажа, са продадени, но сред тях няма автомобили, които са иззети от водачи, употребили алкохол и наркотици по различни производства, като например такива, които са извозвали бежанци и други производства, които вече е имало съдебно решение. А сега до мен е говорителят на Националната агенция по приходите Бургас, който ще ни каже малко повече за предстоящите търгове, които вече са ясни и те касаят само за автомобили, които са иззети след употреба на алкохол и наркотици. Добро утро. Точно така, добро утро от мен. Точно така говорим също първо за отнети и конфискувани в полза на държавата автомобили и това, което е по-любопитно и по-интересно, вече говорим и за моторни превозни средства, които са отнети и конфискувани в полза на държавата от лица, които са шофирали след употреба на алкохол или на наркотични вещества. А малко конкретика, първите два търга, става дума за два автомобила, вече са насрочени. Те ще бъдат в началото на месец януари до година. Става дума за два автомобила на лица, шофирали след употреба на алкохол. Какво се получава? Националната агенция за приходите е в финала. Ние сме в финалната точка на един не много кратък процес. Шофираш, пил, полиция, автомобилът се конфискува от него в полза на държавата, следва присъда и решение на съда. Това е много важен момент. Ние започваме да реализираме продажби едва и само след съдебно решение и присъда. Целият този процес не е много кратък, той отнема време и в случая говорим за време около, приблизително казано, около 3 месеца. Всъщност, всеки един автомобил се оценява и му се начална тръжна цена от вещо лице, което прави своята експертна оценка. Колко време отнема една такава процедура? Една такава процедура отнема, както казах, около 3 месеца. В момента, в много напреднал етап са следващи 11 автомобила, които ще бъдат обявени на търг от НАП Бургас. В тази бройка, тези 11 МПС-та, има 8 също на лица, които са шофирали след употреба на алкохол. Има много подробности около тези търгове и всички тези важни подробности могат да се видят от портала за продажби на Националната агенция за приходите, като там може да се види първоначалната тръжна цена, могат да се видят дните за оглед, могат да се видят какви точно са автомобилите, депозита, защото също любопитно е може би да кажа, че в тези търгове няма законова пречка на практика да участват и самите лица. Точно това щях да питам. Ако моята кола е отнета заради алкохол, мога ли да се явя на този търг да си я закупя отново? Да, няма законова пречка наистина на тези търгове, ако лицето прецени, разбира се, да самото то да участва в търг и на практика да откупи конфискуваната вещ. Значи тези две коли в Бургас и януари, които ще бъдат предложени на търг, те са всъщност първите, които са за водачи, употребили алкохол и наркотици. Точно така, от нашата дирекция, първите два автомобила, като пак казвам, в много напреден етап, в момента се довършват експертните оценки, са още 8 автомобила на лица, шофирали след употреба на алкохол. Какви приходи Бургаската териториална дирекция, всъщност е една от добрите примери в страната, какви приходи всъщност са влезли в хазната от продажба на подобни автомобили? Само от продажба, нека да уточним, защото Националната агенция за приходите събира различни и данъци, и осигуровки, и в случая говорим за приходи от движими и недвижими вещи, които са конфискувани в полза отнети, конфискувани в полза на държавата. Над 650 000 лева са постъпленията вече до този момент от началото на годината в републиканския бюджет, но това е един затворен сегмент, това е един ограничен сегмент, само вещи, които са конфискувани. Разбира се, Националната агенция за приходите провежда и много други търгове и тук говорим за неплатени в срок данъчни осигурителни задължения, като разбира се, нашата политика е това е търгът е крайната мярка. Ние се опитваме чрез една
партньорска политика, чрез една много активна комуникация, да отправим апел към всички задлъжнели лица по една или друга причина, физически лица или юридически лица, да влязат в максимално бързо в контакт с нас, за да може да се получат възможности да се обсъдят различните възможности за поетапно погасяване на просрочените задължения. Трябва да кажа, че много висока вече процента на доброволните погасявания на просрочие. Казахме, на този паркинг има различни марки автомобили, различни години на производство. Няма да казваме какви са колите, които ще се продават. Те са тук зад мен, две коли. Коя година са обаче? Поне малко да... Има различни марки коли, но може би само като ориентация да кажа, че говорим за, в конкретен случай, модел 1996 година и модел 1999 година. Това е само като ориентация. Тоест, като начало, не можем да кажем, че продаваме някакви супер луксозни возила. Уточнено е, че близо 650 000 лева са внесени от НАП от началото на годината в републиканския бюджет от продажби на конфискувани, отнети в полза на държавата недвижими и движими вещи. В това число всъщност не са само автомобили, нали? Какво друго се е продало? Не са само автомобили. Това са различни, има и движимо, и недвижимо имущество. Така че всичко това, което постъпва от различни институции, които при различни нарушения законови, всъщност ние реализираме всичко това, което е отнето и конфискувано в полза на държавата. Пак казвам, има и движими вещи, има и недвижими вещи. И на финал, само да припомня отново, първите две коли на водача отнети заради употреба на алкохол и наркотици ще бъдат продадени на търг от НАП през януари, а другите 11, които се подготвят след приключване на процедурата, която може да отнеме няколко месеца, предстои да разберем и следваща дата за търговете. Следим към вас, колеги. Благодарим ти, Елена Танева, за тази информация.